Здравейте, добре дошли в каналът на Кико. В това видео ще ви покажа още един вариант как да възстановите акаунта си в Instagram, ако е бил хакнат. Гледайте видеото до края, започваме. Отворете Google Chrome и тук в търсачката напишете Instagram Help Center. Сега отворете първия линк. И тук в търсачката напишете хакнат акаунт. Сега натиснете търсене и тук натиснете на вторият въпрос, ако смятате, че акаунтът в Instagram ви е бил хакнат. Сега натиснете тук и тук изберете помощ за мобилен браузър. Сега слезте надолу и натиснете върху посетете тази страница. Тук натиснете на отваряне на приложението. И тук сложете отметка на акаунтът ми беше хакнат. Сега натиснете напред. Тук трябва да поставим потребителско име, телефонен номер или имейл. Но последните два са променени, затова най-добре напишете потребителското си име. Натиснете напред. Тук, ако имате повече от една снимка в акаунта си, натиснете на първата позиция. А ако нямате никакви снимки в акаунта си, тогава натиснете втората. Сега натиснете напред. Тук на предишна парола Instagram ви кара да вкарате последната парола, с която е бил регистриран акаунта преди да ви бъде откраднат. Карайте паролата, след което натиснете напред. Тук за начин за възстановяване трябва да се покаже вашият имейл, на който ще бъде изпратен код. Маркирайте го и натиснете напред. Сега минимизирайте този прозорец, след което идете в електронната ви поща и я отворете. Там трябва да имате имейл от Instagram, в който ще намерите този 6-цифрен код. Копирайте го и сега го поставете тук. Натиснете потвърждаване. Сега ви питат как могат да се свържат с вас. Вижте дали имейлът е вашия, ако не го променете, след което натиснете подаване. Сега трябва да направите видео селфи, с което да докажете, че този акаунт е ваш. Натиснете напред. Тук пак натиснете напред. И сега следвайте указанията, докато завърши процедурата по изпращане на видео селфито. Сега натиснете подаване и имате 3-4 дена срок, в който ще ви бъде отговорено. Натиснете готово. Не се притеснявайте, в моят случай ми отговориха за не по-малко от 2 часа. Ако видеото ви е било полезно, следвайте ме, лайквайте и споделете в коментарите как сте се получили нещата при вас. Чао!